Здравейте хора, аз съм Хората на БГ и реших да направя втори клип на Game Entry Dash, да, и много ме кефи, искам да играя, просто не мога да спа да играя и така. Този епизод ще се пробваме да бидеме първо ниво. Опа. Добре, бога да ми това. Така, този епизод ще пробваме да минем второто ниво. Просто много ме кефи да играя и не мога да спа да играя. Но сега... Сега ще минем нивото. Затова може би ще блокна, за да се съсредоточа. Ами да видите с музичката. Това ще ви е по-забавно така. Опа. И така този път няма да се правя на газа и ще опитам да не умра. Така. Добре, това беше гадно. За втори път рейджо. Рейджо. За втори път се провалям с самолета. Което явно. Явно съм отпадал от играта. По-скоро да пилотирам с това самолетче. Така че играм по бършичката. Това беше леко недоразумение. Исках да се самоубия. Просто играта стара много гадно. Добре. И добре хора, бяхме втори левел, който се радвам. Още във втори епизод минахме втори левел. И така това беше всичко от мен за втори епизод
Но бих искал да втори път ще бъде малко по-кратичък от първи явно, но както и да е. Чакайте скоро трети епизод, който вече се пробвам да мина на трето ниво и тогава да го мина на нормал мод, нека мода с... Не, ще го мина на практика, на практис мод, защото с чекпоинтовете и тогава ще мина на нормал мод. Довиждане.